Днес реших да направя вайрал чизкейка кисело мляко с бисквити. Но тъй като не съм много сигурна дали ще ми хареса оригиналната версия с два продукта, реших да пробвам и една моя за всеки случай и да ви споделя резултата от двете. За оригиналната рецепта от два продукта слагам цеденото кисело мляко в буркана и после бисквитите по дължина. Ако решите да следвате моя опит, съветвам ви да напълните съда около половината и да не прекалявате с броя на бисквитите. За втория вариант използвах скир, защото ми свърши цеденото кисело мляко. Добавих една лъжица ванилова пудра захар и още ванилия за аромат. Процесът е същият и отново не препълвайте съда, както направих аз. Оставяме в хладилника за 5-6 часа и сега ще видим резултата. 5 часа по-късно, хайде да изпробваме чизкейка, оригиналът. Не е зле, но трябваше да сложа по-малко бисквити. Този чизкейк определено надмина очакванията ми и в двата варианта, но ако решите вие да го приготвите, сега ще ви дам няколко съвета. Не го правете в буркани като мен, този буркан е прекалено голям за един човек, а за много хора става много неудобно да се яде. По-скоро бих ви препоръчала да използвате малка керамична тавичка и в нея да сложите киселото мляко и да наредите бисквитите по дължина, а не по височина, както направих аз. Използвайте по-меки и по-сладки бисквити. С обикновени бисквити това не ми се вярва да се получи добре, но ако решите да използвате обикновени бисквити, аз бих препоръчала да добавите сладко, когато сервирате. Ако това видео ви е харесало, пишете в коментарите. Ще се радвам да изпробвам още рецепти за вас.